Здравейте! Днес ще бъде предимно слънчево. След обяд от запад облачността ще започне да се увеличава и вечерта в западните райони ще завали. Ще духа слаб до умерен вятър от юго-исток. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса, на морския бряг между 24 и 27. Над Черноморието ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб вятър от юго-исток. Температурата на морската вода е около 25-26 градуса. Вълнението на морето ще отслабне и ще бъде 2-3 бала. Вечерта и в планините в Западна България ще започнат валежи, ще духа слаб до умерен вятър от юг-юго-запад по билата от запад-северо-запад. А утре валежи, временно интензивни и значителни по количество ще има в Западна България и дневните температури там ще са около 20-23 градуса. В сряда значителни валежи ще има на много места в цялата страна. Температурите вече и в Източна България ще се понижат. В четвъртък валежите ще спрат, а облачността ще се разкъса и ще намалее. Сутринта ще бъде по-хладно, но дневните температури ще се повишат. Това е прогнозата за времето. Останете с денят започва.